Повечето български родители продължават да използват шамарите като метод за възпитание. Според последните проучвания, 2/3 от тях са удряли или затваряли детето си в килер или мазе. До какви последствия водят подобен вид възпитателни методи, ще попитам гостите ми днес. Клиничният психолог Екатерина Велева и Цвета Бресничка от Асоциация Родители. Здравейте, мили дами! Благодаря ви, че сте тук, че сте така усмихнати. Въпреки малко неприятната тема, за която ще говорим, даже аз бих казала твърде неприятната и болезнена тема. Шамарите и до днес получават децата от своите родители. Как е възможно в 21 век да продължава да се случва като едно време това? Темата е неприятна, но да го погледнем от страната на развитието, което търпи българския родител. Все повече родители осъзнават, че шамара е неефективно възпитателно средство и не биха искали да го използват. В повечето случаи хората използват шамара в ситуация, в която са изключително разгневени, не могат да овладеят емоцията си, изплашени, и това е много силен емоционален отговор на това тяхно състояние. После повечето хора съжаляват, че са го направили. Да. Как да се справи родител, който понечва да удари детето си, но не успява, но не го удря? Все пак понечва да го удари, но не го удря, гнева остава в него. Как да направи така, че да не го отнася детето, както се казва? Изключително важно е да се спре, както вие казвате, да спре ръката във въздуха или може би въобще да не бъде вдигната. Много е важно самия родител да си дава сметка, че срещу него стои не неговата собственост, както много често, за съжаление, в кабинета идват родители, или по-точно те децата споменават, признават, децата говорят за насилието и казват: моя родител казва, аз съм те създал и имам право да те убия. Нали? Много зловещи твърдения. Много е важно родителят да си даде сметка, че срещу него стои не негова собственост, а човек със своята личност, със своето достоинство, със своите емоции, да признае личността на малкото дете и да спре ръката си. И да подходи с уважение. Как в един момент на такава нервност той може да разсъждава толкова дълго? Има ли някакъв друг метод на превключване? По-бърз? То е бърз този метод. Стига човек да не се чувства безпомощен и да не е инертен в поведението си. Всъщност, родителя има право на своите емоции. Ние не можем по никакъв начин да им кажем: не бъдете разгневени, не бъдете тревожни, не бъдете стресирани от това, което се случва. И това, което човек може да направи в тази ситуация, да признае емоцията си, да каже на детето: ужасно съм гневен от това, което си направил, бесен съм от това, което си направил, или поведението ти в момента ме подлудява. Това е абсолютно приемливо. Когато той изрече тези неща, дава отдушник на емоцията си и има време да овладее тази спонтанна реакция, в която да удари детето. Точно така, ама думите не болят ли повече от шамарите? Когато родителя говори за своята емоция, той не обижда детето. Той просто казва той как се чувства и детето е способно да разбере, че човека отсреща е разтревожен, ранен, гневен, бесен. Разбира се, това с годините се развива, но това, което е по-важно, че това да говориш за собствената си емоция, това не означава, че обвиняваш човека отсреща или детето. Това, което наранява детето, е когато му кажеш: ти си глупак, ти си ужасен, не те обичам. Нали? Такива неща, които са адресирани към личността на детето. Разбира. Когато говориш за това как ти се чувстваш, отговорността за твоите чувства си е в тебе. И детето може да приеме тези неща. Всъщност много е важно да изграждаме тази емоционална интелигентност и у децата си, но и у нас, самите. Да. Аз бих допълнила само към Цвета. Много е важно да коментираме постъпката, а не, както каза Цвета, личността. Нали, не ти си лошо дете, а постъпката, която извърши, е лоша. Защото понякога едно изречение може да обърне целия живот на детето в последствие, без дори да осъзнава на момента, че точно това изречение е преобърнало живота му. То остава на несъзнавано ниво. И ако тези деца живеят в една атмосфера, в която им е казвано какви са, несправещи се, лоши и много по-груби думи, нали, които някак са много непристойни за нашето общество, както казвате, с европейски ценности, децата растат с тази идея, че са точно такива.
И е много важно да си даваме сметка, че това остава посято в човешката психика и тя се развива по този начин. Както и да си говорим, колкото да ви слушам и толкова добре да ви разбирам и да ви призная, че никога не съм посягала на децата си, така има случаи, в които и до ден днешен срещам на морето или не само по пътя, дори съвсем наскоро ми се случи, пътувам с колата си с една приятелка и виждам в аварийното платно спрял мъж на задната седалка как налага чудовищно силно, очевидно дете, аз нямах, карах бързо, нямах възможност да видя дали е дете, но спрях. И какво направих? Отидох, хванах ръцете на този човек, разтреплях се цялата, разплаках се и помолих да спре да го бие. Не знаех какво, дори не се чувах какво говоря в този момент. Спомням си, че исках да взема детето и казах му, ще ти го взема, ще ти го взема, няма да те оставя да го биеш. Единственото, което той каза е, моля те, не ме снимай, моля те, не ме снимай. Сякаш от какво имат страх тези родители, не знам. И защо трябва страха да идва от журналистите, а не от действията, които те извършват. Ами, какво да прави страничен човек? Най-вероятно ви е разпознал и затова е казал, моля, не ме снимайте. Но принципно това е насилието. За насилието не се говори. То винаги е тайна. Винаги е зад четирите стени в дома. Нали, то затова е домашно насилие. И там се извършват най-зловещите неща, които могат да се случат. Да, аз като го питах защо го правиш, той каза, защото той е лош. Отидох на предното стъкло, видях, че жената е там и казвам, ти защо стоиш безучастно? Обади се някъде, има асоциации, има организации, които могат да ти помогнат. И тя каза, детето е много лошо, т.е. те са вменили вината вече на детето и то непрекъснато понася тази вина. Това е нещо, с което много родители трудно се справят. Когато те имат някакъв проблем в отношенията с детето, обикновено слагат някакъв етикет на детето. И проблема е, че в много отношения родителите не получават подкрепа още от най-ранна възраст, да започнат да разбират нуждите, които стоят зад поведението на детето. Когато едно дете се тръшка или прави някакви неща на пук на родителите си, или прави неща, които родителите не одобряват, винаги има някаква причина за това поведение. Тя често пъти не се вижда. Родителя трудно може да я разпознае. И ако той не получи подкрепа в такава ситуация, той влиза с агресия към това дете. Детето започва да се съпротивлява или обратно, пък то се прекършва и става пасивно, покорно и нали, всеки може да го манипулира както иска. И всъщност, когато родители и детето влязат в такава конфронтация, нещата ескалират и в един момент отношенията се скъсват. Нарушава, за съжаление, много малко родители могат така да разпознаят къде да намерят подкрепа и няма у нас система, която да подкрепя родителите в ежедневието им. Обикновено се изчаква ситуацията да се влуши толкова много, че детето по някакъв начин да се окаже в риск и тогава вече се намесват службите, които не трябва да решават тази ситуация. Добре, а страничният наблюдател на кой би могъл да се обади, когато една жена или мъж види как друга жена или мъж бие шамари на детето си, ако то влиза във водата твърде често, да речем. Ако се върнем върху ситуацията, която сте наблюдавали, и тази жена, тази майка, която е стояла безучастна, не както вие сте видяла на предната седалка, най-вероятно самата тя е много изплашена. Най-вероятно самата тя е обект на насилие. И много често майките не смеят, не страхуват се да защитат своите деца, напротив, излъчват ги, за да могат да си спестят насилието върху себе си. И това е ежедневие в нашето общество. Нали, всяка трета българка страда от домашно насилие. Това е истината. Значи всички деца, живеещи в тези семейства, са обект на домашно насилие. На кой да се обадят? На коя? На асоциация родители? Защото 112 не върви някакси. Разбира се, че може и на асоциация има родители. Има телефон за деца жертви на насилие 116-111, който е денонощен и безплатен. На който може да се подаде сигнал за такова. 116-111. Денонощен безплатен телефон за деца, жертви на насилие. Да, но всъщност в такава ситуация обикновено най-доброто, което може да направи човек е да просто да спре родителя. Много малко са случаите, в които родителя иска истински да навреди на детето. Обикновено това е израз на някаква неовладяна емоция. Нали, когато този човек по някакъв начин му прекъснем емоцията, да го попитаме
какво става, имате ли нужда от помощ, виждам, че сте ужасно притеснен от нещо. Той се овладява и детето съответно, нали... Избягва шанса да бъде ошамарено. Да, да, обаче сега пък имаше една приказка, съвсем наскоро я чух. Абе, едно време шамарите вършаха работа, ама вече ги забраних. Ставаше дума за твърде разглезените деца и агресията в училище и така, децата, които и в училище бият. Та, трябва ли пък съвсем да не... да не физически, да нямаш съприкосновение с детето. Ами, ние сме категорични. Какво? Ние сме категорични, че трябва да се забранат шамарите, дори и със закон. Това не помага. Ако помагаше, нямаше да живеем в такова общество, в което насилието се признава, което някак не се толерира. Нали? Хората заявяват, че не са срещу насилието, но всъщност го упражняват. Нали? И националното представителното изследване точно това показва, че 80% от българите удря децата си, наистина не го одобряват, не се чувстват добре в тази ситуация, но го упражняват. Това значи, както каза и Цвета, нямат алтернатива, не е дадена друга опция за това как ние да възпитаваме децата си. Когато говорим за разглезени деца, те всъщност не са разглезени. Това са деца, които търсят граници. Те търсят това да разпознаят в родители си една сигурна фигура, която може да ги забелязва, да говори с тях, да обсъжда техните тревоги, да удържа техните тревоги. Нали, родителят е за това да защити детето си и децата търсят подкрепа. Когато обаче видят, че родителят е тревожен, разколебан, то децата го атакуват непрекъснато, за да видят колко устойчива е тази фигура. Да. Това, което не бива да забравяме, е, че родителя може да поставя граници без непременно да бие детето си. Всъщност има много други начини, по които детето да расте в сигурна среда, с ясни правила, но да не бъде малтретирано. Да, защото аз мятам, че всеки шамар може да бъде наречен малтретиране. Да. Обаче има родители, които казват, сега един шамар по дупето, това не е бой. Бой ли е? Това, което детето усеща, когато родителя му удря, е страшно объркване. Защото детето вижда в родителя закрилника, човека, на когото то се опира и обича най-много на света. Когато закрилника започва да те удря, ти не можеш да разбереш. Света се срива. Ти не можеш да разбереш какво става. И всъщност това е нещото, което вреди на децата. Те губят доверието в родителите си. Така че от полза и за децата и за родителите това нещо да не се случва. Разбира се, ако някой човек се е случило да плесне детето си по дупето, нали, това не означава, че той вече напълно се е провалил като родител. Не трябва да се опитва от тук нататък да променя нещата. Важното е да има съзнанието за това, което се случва и да се опитва да намери други решения. Това, което шамара прави, е, че лишава родителите от опитите да намерят други възможни решения на конфликтните ситуации. Да, смяташ, че удряйки един шамар, ти си приключил. А това само усложнява нещата. Добре, ако родителя, който удря не един, а много шамари в лицето на детето, да речем си мисли, че наказва по някакъв начин детето, какво наказание според вас трябва да получи точно такъв родител? Него кой да го набие? Ами, според мен този човек не е само въпрос на наказание, това е въпрос на работа и на промяна на разбирането и на нагласите. Защото всички говорят за родителите като за някакви хора, които са врагове на децата си. Родителите не са врагове на децата си. Те искат да направят най-доброто за своето дете. И ако го правят по неподходящ начин, трябва да им се помогне да се научат да го правят по друг начин, който е полезен за детето. Но, нали, просто с наказание нещата не могат да се променят. Нито само глобите, нито само, не знам, спиране на помощи, ако щете и затвор, могат да променят нещата. Иска се промяна на практиките, да разбереш как можеш да се справиш. Да се справиш. Да. Между другото, има много центрове, където хората могат да си помогнат, възрастните, може би и децата. На нашата фейсбук стена, уважаеми зрители, Денят от близо смира, ще качим карта на България, където са отбелязани центровете за помощ и за децата
и за родителите. Там могат да се свържат хората и с вас. Аз ви благодаря, че се свързах с вас и поговорихме така хубаво по тази тема. Предстои да се виждаме отново, сигурна съм. Може ли накрая нещо позитивно да кажа? От 5 до 11 ноември тече шестата поред за България седмица на бащата. Това е една седмица, в която на много места в страната се случват инициативи, в които се включват бащи, деца заедно. Майките, разбира се, също са добре дошли. Това е част от националната кампания «Да бъдеш баща», която всъщност подкрепя бащите в тяхната роля на грижовни родители. И призоваваме всички да потърсят какво се случва и да участват в нея. Бащите са голяма работа. Точно така е. Аз имам до себе си един такъв баща, грижовен и мил баща. И подкрепещ. И подкрепещ. Така че, дай Боже, повече хора да бъдат такива. Благодаря ви много на вас за това гостуване. Ние, скъпи приятели, продължаваме с дневникът на Червенкосата, в който днес Борянка ще говори за друг наболял социален проблем, а именно пластичната хирургия, но в нейните нелепи изменения, когато става въпрос за домашна пластична хирургия. Вижте!